По време на днешното правителствено заседание, премиерът Бойко Борисов коментира появилите се видеозаписи от камери в София, на които се вижда как ден преди организираните протести срещу кмета Йорданка Фандъкова, мъж вади павета от ремонтирания булевард Дондуков. Каква деградивна мисъл трябва да имаш сега да седнем да мислим и да отидем да разровим нещо, да го направим така, че да уязвим на другия ден, е казал Борисов пред министрите. Представете ли си каква наглост е това, каква политическа атака да отидеш да разровиш готова улица, само за да можеш на други ден да снимаш и да организираш протести? Саботажи, конспиративни дейност. Това е същността на оцеляването им над 100 години, е заявил още премиерът. Припомняме ви, че мелобройният протест срещу градоначалника на София бе оглавен от членове на БСП.